ПТП. Органите къде сте, бе? Винетки, дупки, шарнирни болтове, разбити. Какъв е отговора на въпроса? Дупки, винетки, ПТП, органите на реда къде сте, бе? Мутри, измами с ДДС, органите на реда къде сте, бе? Дупки, винетки, ПТП, органите на реда къде сте, бе? Мутри, измами с ДДС, органите на реда къде сте, бе? Един мустанга от как с палката сочи мен, спира пак, вика, ко ще правим ся? И ми показват с харизматичен так да му подам финикийски знак. Викам си, този орган горен ли е, долен ли е, той е глупак. Да наникам си в так и си мисля, претърпях едно ПТП, не карах аз бе момче, а едно тъпунгелче е долно ляво педалче, бе. Хе-хе-хе, а милиционерите идват с рулетките. Аз не знам, жив ли съм или умрял. Вика, то шакар, мири с рулетката. На нервите иска да ми види сметката. Докато мисля по въпроса с ПТП-тата, ударих се пак дупката. Претенции и права тука нямаме, или само теоретично имаме. Питай ме, платих ли се винетката? Заека, защо скрите в хралуката? То не са дупки, лунни кратери, поставени там от времето незазидани. Дупки, винетки, ПТП, органите на реда къде сте, бе? Мутри, измами с ДДС, органите на реда къде сте, бе? Дупки, винетки, ПТП, органите на реда къде сте, бе?